Здравейте, приятели! Намираме се на Битака в Шумен. И сега ще ви покажа какви стоки се продават тук. Ето, обишен ги тиджамей. Маратонки, шапки, техника всяка от Западна Европа. Днеска времето е страхотно. Шумен. Страхотни цени има на Битака, не е като в магазините. Ето защо идваме тук. Вече никъде няма да видите кошница. Ще ръчно производство. Много интересни неща. Произведение на изкуството. Погледнете каква е кибана. Още една. Каква цена е тази картина? Не е задължително. Добре. Да, видях. 5 лева, не е много. Тук са английските неща. Стоки върнати по иконт. Английски, немски. По-скоро от Амазон неща върнати. AliExpress. Клиенти, които не са отишли да си ги вземат. Ти неща се събират в контейнери и се продават на едро на търговци, понеже са били разпечатани. Знаете, като разпечатате в иконт нещо да проверите и говорим, че това е разпечатано вече, опаковката захабена. На запад така се процедират отворените неща в контейнера и на търг. Много изтрените, имаме звяр тук. На колко години? 6 години пазач. Има ли други кучета на Битака? Идват, носа ли? Да. Добре. Да докараме и наш тук. Да се разхожда. Да. А сега за който и? А сега за който и? Абе, ту... Не е кът за него, да ти кажа. Не е кът за него, защото той още не е толкова с възрастен. Дари му са кляка. Е, оно и синето, виждаш ли? Ножицата, ножицата. А, тъс ли? Да, тя се закача към нея. И се режеш. Не вкарваш, ама тази на ток. Какво ти казах аз сега? Не е кът за него. Ако имаш градинка там, не можеш да се мушнеш. Да, не можеш под дравчетата понякога да чистиш. Пътеките и... Сирената колко пари? Сирената е само на 10 лева. Страхотна цена е даваш, брат. Да. Ти нещо като ремни, оле мале. Не, защо пей? 220 волта, 50 херца. Същото го направи.
Готе. Готе. Лямо. Малей Хонда. 5 лева давам за сирената, брат, не ми трябва. Ама 5 лева, ако я дава, ще я взема. Малей, сериозен си, малей... Ай, даже няма да проверял за 5 лева дали работи. Аз съм я проверил, да. Викам много. От тук, като... Абе, имах аз. Отвътре, откак ще излезам, ще дойдат при тебе. Имах една на село. Ето, заповядай хала да видиш от парите. Мерси. Приятели, направихме първата покупка. Батко, дай 5 лева. Излагахме са. Така сирена имах на село и я продал с къща. 5 лева. Ето, беше лев и откъде? Това е на 70 лева. Откъде е стоката? Не са на 50. Стоката, от... стоката откъде? Викам, откъде е стоката? Германия. Deutschland. Да. Много хубави татуировки имаш. Да, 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 да. Там ли ги прави? Тук е едно момиче ми ги прави. А, добре. Това затвора ги направи. Не, а, не ги е, тъй едно момиче. Ето, моля! Моля! Тъй... Така. А, не знам да ще го ползвам, ще видим. Да, но, да, но го ползвам. За кеф. Ще го сложим някъде. Ще го сложим някъде да пази, стига да работи. За красота. Али и ви да продадете всичко. Мерси, мерси. Кой град сте, Германия? Касел. Уу, Касел. Да. Аз имам там едно приятелче. Аптула от Търговище. Аптула. С братцата е, но той разноски кара там. И то голям град да му се... Голям, много голям град. Голям много... град и няма как да... Много българи има там, много българи. Страшно. На всяка крачка, на всяка крачка. Знам, гледал съм го. Парк имате там, много голям, да, парк. Да, да. Река имате. Да. Хубаво. Айде, успех с продажите. На Търговище ни идват, е. А, идваме, идваме. То там, там много малко, много малко. Не можах да смогна. Много малко. Той пазара малък е там, е. На Разград, и аз сега от Търговище идам. Нали? Той там малък вече. Викат, ела да снимаш, вика, битака в Шумен, да, ето. Да, тука, тука, ето го, приятели, да, в Ютуба. Еми много поздравен, от тук... Да, добре, искаш ли да те снимам? Искаш ли? Да, бе, не е проблем. Ето го, приятели, нашия човек. Поздрави. На всички от Германия, знаеш колко хората гледат? Всичките от Германия, който ме познава, има много големи фенове. Поздравявам, бе, прибират се в България, парица тука. Айде, бе. Ама дама ти, ето ги парите, виж къде си ги така. Взимал си без пари, а даваш. Както си, да, да. Е къде, няма лъжа, няма измама, е къде. А, така. Нека да сте живи и здрави, имам пари. Прибирайте се. България, прибирайте се в България. Родното място, прибирайте се. Прибирайте се. Ай, ще ме накараш аз да изляза на битака, виж. Ще ме накараш аз да изляза на битака. Е къде, един англичанин, снимай го и тос. Снимай го. Е къде, тос англичанин в Англия в момента, Лондон. Работи. Лондон? Да, Лондон е, Лондон. Да. Канала, кажи му, Светът на батката в YouTube. Аз, запомни ли? Аз те знам от там. Канала на батката. Светът на батката. Светът на батката, запаметни, влез там и ще се абонирам. И ще го видиш, да. И аз ще се абонирам сега. И ще те виждат. Да, и ще те виждат. И тая хубава стока. Да, да. Айди всичко да правиш. Мерси, мерси, мерси. Някой чао. Нещо ни пита ли, бе? Там. Къде? Там някой нещо ни пита. Е, може да попитат, после ще гледам. Саки ли? Тей, айди всичко добро. Мерси, подобно. Така, Касел. Касел, Касел. О. Вижте каква преса имаме тук, тъй. Обаче интересно, какво се изтисква тук, за какво ти е? Ало, Касел? Да?
Вас кой сте ДАС? ДАС е Цанчиш Еро. Цено лева ги зак. Цено лева ги зак. Цено еровите. Ганцо той е, брат. Не, той е. Браво на чека. Ева лога. Айде сега. Айде Касел. Айде пали, пали Хондата. Разкарай тука. Ма махни диска отдолу да може да я караш. Колко парите с косачка, бе? Аз съм я продал на 3000 лева Хонда. Ама сега не е продадената са, не? Да, продадена е. А, продадена е. Е, да ни казвам тогава, да не му питат после. Не, не, продадена е. Добре. Чао, какво стана с преста? Колко пари? Лес сте прайс, Мигзаген? Да? Лес сте прайс? Лес сте прайс? 20 лева. 20 лева, добре, ци едно евро. Добре, бе? За какво е тя, бе? Какво са цели с нея? Какво цедиш с нея? Какво са цели? Слагаш сиренето и готов си. Да, всичко можеш да цедиш. Само тако с нещо нямам. Добре, ще помисля. Лъжите, лъжите, няма да убие лъжите. Ще помислим. Братче, късна ли? Да, много хубави нещата с Касълската Сергия, приятели. Продължаваме нататък. Генератори, косачки, значи всяки косачки за трева може да намерите. Ещи колилета, питайте за колилета някои. Тук има много повече колилета. Ето, търсиш едно, търся лопатка, пък купих сирена. Сирена. Ще има да поботя с нея. Алуминиеви тенджери, вижте. Отдавна не съм виждал алуминиеви тенджери. Тук е пак колонки. Logitech. Много кафе машини, приятели. Вижте. Та с Юрата, колко струва тая първата? Първата кафе машина. Бачка ли? Те си имат ли профилактика всичките? Нямат. А, нямат. Дам пари за профилактика и няма тяри за цената. А поне знаеш ли коя работи? Тъс работи ли тук? Seiko Magic. Да. Ти кога ще ми препоръчаш някой хубав дет работи? Хубав дет работи. Коя? Тъс дет е погледна. Защото имаше още една там бяла. И тъс тук е. Колко пари тъс? 30 камера точно тогава ще. А, добре, няма проблем. После ще дойда тогава. После ще дойда, добре.
О, имаме и книги, приятели. Вижте колко много книги се продават тук. Алгебра, мале. Стари книги от соца. Чехов. Строго секретно. Само за командването. Документи и материали. Книжки. Айде да видим и оттатъка. Няма да купуваме кафе машина от човека, защото сме клипажи. Ще купим от някъде другаде една кафе машина. Стига да работи, да ми дадат гаранция, че работи. Интересни неща има тук на това битак. Трябва да видим Ванко, къде си Ванко, очаквам да те срещна. А, Ванко от Несебър. Го няма. Охо, приятели, погледнете за какво става въпрос. Това е бил наистина огромен този битак. Ти ли продаваш, началник? Ти ли продаваш? Колко пари кантара? 30. Ама до 130 кг, аз съм 140. 10 кг ще слабнеш. Видях на тотъка един 200 кг имаш. И той 30 лева му иска. Няма аз да качвам, да не го чупя. 130. Я да видим колко килограма си. Точен. Боли, значи точен е, точен ти бил кантара. Чакай бе. Добре. 20 лева ще го дадеш? Да, 20 лева, приятел. Ей, корав си. Защото видях нещо там друго. Не е до 130 пише, ама пише, че е до 180. Значи... Ето, къде ще купиш максимум 180 кг. Да. Значи 130 да мини, ти пак смяташ още 10. 140, 150 на десятката, 170 на 20-ката, да. И на 30-ката 180 може да мериш. Ето тук го има. А, то го има от там, да, е, аз с кървете си очава не виждам. С кървете. Добре, хубаво, успех, всичко да правите. Лопата няма, няма някоя лопата тук. Добре. Това е бехте с канала Статът на батката, приятели. Благодаря ви от битака. Къде там? Ние сме в Шумен днеска. Аз виждам от далеко къде има. Ето го битака.
Но по факция. За практика. И ние продължаваме в следващото видео. Благодаря ви за коментарите, за лайковете. Ще се видим отново в канала Светът на батката.